Карам колело. Това е селфи видео на колело. Докато си карам да си откачам, да си говоря всеки работи, да поздравявам различни хора, на майка, на татко, на леля, на батко и така нататък. Време е вече да покараме малко колело. Стига сме се движили с тези мотори, коли, автобуси, тролейбуси, трамваи, тролей и така нататък. Защото важно е да напрегнем малко мускулите на краченцата. Обаче, като се повозиш малко из София с колело, разбираш, че малко много рисковано е да напрегнеш краченцата по някой път. По някой път е дори опасно, особено когато става въпрос за разярени улични кучета. Преди малко, както си карам и съм си се замислил, и отдясно направо до ушето ми бау! Направо беше уникално чувство. Поглеждам, добре, че беше далече, и вътре някаква маймуна в мене извика уе! И така успях да се спаса. То кучето беше кучето много... Имам чувство, че ми се изсмя. Както ние хората обичаме да си правим майтапи и да се стрескаме, това куче се беше засилило от майната си само и само да ме стресне. Така да ми скокне и така бау! Та не знам какво става въпрос. Доста добро каране направих. Сигурно половин час. Може и малко повече. И горе-долу не съм спирал да върта. Това нещо ме надъхва. Сега ще мина тук през паркчето Зимов. Да си е Софията на колело. И за колелото трябва да имаш малко повече търпение. Ако си свикнал с кола, тролейбус, автобус, микробус и всичките там видове транспорти, единственият проблем е, че връткаш. Врът, но то това както е проблем, така и е полезно било. Ще видим. Мен тази работа тук с тия аспоси ме съмнява, но няма подходящи места да се кара. Различни хора, ремонти, тук рейс се запречил път, локва гьол, аз калници нямам. Хоп, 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 юпа! Да, като мастър се справям с предизвикателствата, които Йорданчето ми е оставила. И продължавам напред, само напред и нагоре. Както каза един много мой почитан боксьор от български произход преди около година, след като беше бит много грозно. Но това е живота. По някой път да бият, друг път биеш. Да, гледам хората, като ме забележат, че говоря, ме гледат странно и на мен ми става странно. Трябва да успея да се абстрахирам от чуждото мнение, защото мнение колко искаш. Всеки човек си има мнение. Важно си е моето. Човек трябва да не спира да прави различни неща и да търси щастието навсякъде около него. Ако нещо му стане скучно, не трябва задължително да продължава да го прави. Нека да даде малко почивка. И след това отново, с пълна сила. И така, както природата. Пролетта валят дъждове, лятото става сухо, есента пак валят дъждове и зимата става студено. И така трябва да се случва и с живота ми. И може би и вашия. Дечица обикалят.
навсякъде. Странни хора. Аз продължавам да изглеждам странен. Или поне да се чувствам, че изглеждам странен. Чувството няма нищо общо с мисълта на хората. Така. Общо взето доста бързо се придвижих тези 5 минути по време на записа. Прави доста голямо кръгче. Отново засичам различни погледи, като чуят, че говоря. Съвсем странни са. Разни дебели, червени очи, разни слаби, пребозали телета, красиви жени, красиви мъже, дечица, кученца, които лаят. И рязко се приближават така. Пау! Кърпички къде си? В големия град сополите не се шмъркат, а са секнат в кърпичка. Било някога по този начин. Сега да ви кажа, цивилизацията в малкия град и селото е по-голема, отколко в тази цигания. Мала фак.